Да, точно така, Иляне, с Делио Роси ще си поговорим след категоричното представяне на Левски днес. Господин Роси, честита победа. Да започнем от там. Къде Левски спечели битката срещу Берое, защото бяхте наистина много категорични в представянето си днес? Роси, дове Левски ha vinto la partita oggi perché era una vittoria categorica questa? Sì, noi avevamo bisogno di una partita seria dopo la qualificazione in Coppa e io ero curioso di vedere l'atteggiamento dei miei. Mi hanno sorpreso perché hanno dimostrato di essere superiori al Botev, al Berøe, anche perché noi non avevamo mai vinto col Berøe, almeno quest'anno, e avevamo bisogno di questa partita per dimostrare che siamo una buona squadra. Ние имахме нужда от един важен, силен матч, след като се класирахме за финала на купата и днес исках да видя, наистина бях любопитен да видя моя отбор, как ще се държи преди всичко, но бях така много доволен от начина по който те играха. Още повече, че срещу този отбор в това първенство ни бяхме печелили и затова съм много доволен от играта на момчетата. Казвате, имахме нужда от силно представяне днес срещу този отбор, след като вече се класирахме на финала за купата. Истината е така обаче, че сякаш на фона на добрите резултати през последните седмици видяхме много вдъхновен Левски. Левски, който си служеше със сериозно самочувствие. Visto che ultimamente Levski gioca abbastanza bene, ha fatto delle vittorie molto importanti, si vede che la squadra gioca con tanta stima, con tanta a se stessi, con tanta voglia, con la grinta e questo è quello che fa la differenza tra il Levski di prima e adesso. Devo dire che questo è frutto di un lavoro che abbiamo fatto e devo dire che i ragazzi adesso stanno raccogliendo i frutti, però non abbiamo fatto niente, non abbiamo vinto nulla, dobbiamo tenere alta la tensione, però sicuramente vincere aiuta a vincere. Трябва да кажа, че когато работиш, плодовете от тази работа идват и наистина сега момчетата берат плодовете на работата, която през цялото време са вършили, но трябва и да кажем, че все още нищо не сме спечелили. Има още важни матчове и ние трябва да продължим да играем така добре. Създаде се впечатлението, че още от първите минути овладяхте средата на терена. В хода на целия матч ограничихте съперника тъкмо в тази зона на играта. Освен всичко друго, там Берое, където е силен, ограничихте и крилата на зелено-белите. Там някъде ли да търсим ключа за успеха? Avete fatto l'impressione ancora dal primo minuto della partita che il centrocampo l'avete conquistato. Poi dopo avete limitato anche Berøe nelle zone dove sono più forti, che sono le alle, le due zone laterali, e era quello la chiave per la vittoria. Ma questa è la chiave per la vittoria di tutte le partite, il dominio a metà campo. Se tu a metà campo giochi bene e fai contrasto e sai far ripartire l'azione, hai più possibilità di vincere. Questo devo dire che oggi sono stati bravi a metà campo. Това е ключа за победа във всеки един матч. Когато ти успееш да вземеш средата на терена, успееш да биеш противника на време и навсякъде, тогава матчът става по-лесен за теб и тогава е по-лесно да се спечели. Рискувахте с пускането на Жорди Гомес още от първата минута, предвид факта, че ако той бе получил жълт картон, щеше да пропусне следващите два мача, съответно един от тях финала за купата. Той обаче оправда този риск, кара много хубав и много важен гол. Lei ha rischiato mettendo Jordi Gomez nella squadra perché lui se era ammonito non doveva giocare per due partite che include anche la finale, però lui ha fatto molto bene, ha segnato il primo gol e ha giocato benissimo senza essere ammonito. Il problema di Gomez ce l'ho anche con altri giocatori, non solo con Gomez, ci abbiamo diversi diffidati. Però le partite vanno affrontate una alla volta, io penso una partita alla volta. Oggi era importante vincere e secondo me vincere in questa maniera qui. E poi se avesse preso il cartone ci pensavamo. Ma io onestamente, uno va in campo deve pensare a giocare, non deve pensare a munizioni. Да, наистина, не само с Гомес, аз имах проблеми и с други състезатели, които бяха застрашени от наказание, от получаване на картони, но ние мислиме всеки матч трябва да бъде, да се играе и да се мисли за него като индивидуален матч и всеки, който излязъл на терена, трябва да играе. Ако беше получил картон, щяхме след това да мислиме какво да правиме.
И нещо като за финал, Левски вече е в pole position за третото място в крайното класиране. На финал сте за купата, сякаш в най-важната част от сезона драстично подобрихте представането. Левски е già al terzo posto e ha la chance di conquistare questo posto fino alla fine del campionato. Levski gioca anche alla finale della Coppa. Sembra che alla fine del campionato, della stagione, Levski ha cominciato di giocare un calcio veramente bello e vincere. Sì, solo che nel calcio non ci sono tappe intermedie, o arrivi o non arrivo, centro gli obiettivi o non li centri. È chiaro che noi adesso in questo momento sembra che stiamo bene, però dobbiamo valutare partita per partita. Poi a fine campionato tireremo una linea dove siamo arrivati. Secondo me ci sono delle basi importanti per finire bene questo campionato. Vjarno je tvarno v futbolu, nema periodi na които se разделя първенството. Резултатите са тези, които показват дали си свършил добре работата. Ние трябва да играем добре до края на първенството, за да може, и тогава вече ще може да видим дали целите, които сме си поставили, са постигнати. Сега в момента имаме още да играем. Искам да благодаря. Това беше Делио Роси и само след малко продължаваме с още едно мнение. То, разбира се, на Александър Томов.